Велик миг за българския футбол, за всички, които обичат това невероятно поколение. Ето ги героите на този мач, Христо Стоичков и Наско. Имаше ли време за мислене в тази 60-та минута, Христо, или всичко дойде отвътре интуитивно? Просто бяхме сигурни, че няма да загубим този мач. Както бяхме сигурни срещу Гърция, че няма да загубим, така бяхме сигурни днес, че няма да загубим. Много съм радостен, че целият отбор се постара да направи това, което трябваше, което постави Димитър Пенев. Мисля, че гола, който отбелязах, е дело на целият отбор. А оттам нататък вече се проявяват и голмайските качества. Наско Сираков сложи точка в спора. Означава ли, че Аржентина не означава отбор без Диего или ние вече сме наистина онзи отбор, който властва по терените на Съединените щати победно? Аз първо искам да кажа, че не сме само ние героите. Героите бяха 13 човека, които взеха участие в този матч, за което силно прегръщам всички момчета и им благодаря от сърце, че се, по този начин се раздаваха. България само може да се гордее, че има такъв отбор, както и ние сме се гордеем, че сме от България и обичаме всички българи. Благодаря на двамата, желая ви нови успехи в следващия кръг. С това се разделяме от Котанбол, уважаеми приятели на футбола. Няма да ви казвам лека нощ, защото съм сигурен, че за пореден път България няма да спи.